астралното измерение. Благодаря, компютър. Но защо ме доведе точно тук? Изглежда, че ще пренощувам тук. За известно време. Усещам силна енергия, която се съпротивлява с моите сили. Не мога да достигна до Омега. Може би се е завърнал в командния център на Земята. Не е възможно. Аз щях да знам, ако той вече е там, Хистерико. Омега е надалеч от Земята. Далече и от нас. Но къде? Може би си прав, но има малък проблем. Достъпът ми до измерението ми е строго забранен. Вероятно ти, Жатобаз, ще успееш да преминеш през бариерата. Благодарение на теб ние успяхме да пренесем Омега обратно в нулева. Аз успях да го направя. Само ако бяхте ми послушали, че не трябва да... Да. И виж това докъде те доведе. Нулева те погълна и те разглоби. Ти дори вече не си половината личност, която беше, Хистерико. Ти си слаб. Явно не трябваше да ти възлагам такава непосилна за теб задача. Тогава ме направи стилен и могъщ, какъвто бях. Направи да не разрушени. Дай ми шанс да поправя грешката си. Не забравяй, че аз съм ти нужен. Тоест, ние сме ти нужни. Много добре. Квинтесенция. Аз ви слях в едно. А сега вървете. Доведете Омега тук при мен. Но не позволявайте да ви разпознае. Вървете!